Чайди измисля някаква свестна рима. За жените не съм секс, а SMS машина. От 9 до 6 мисля за секс, близка колежка и днес вече ми писна. Падах листа и написах тоя текст, токато мислих само за бой и секс. Може би и тя ще го чуе и ще си каже: "Той е свеж." Но надали Иван е сиква и са спаднали ангели с плитки. Даже не се и опитвай да няма пострадали. Сипи уиски, потискай нагона. Микрофона ти е зоната, в която праща всяка примадонна, примадонна. Like a virgin, every day 9 to 5 гърчин. А вечер съм creepy guy, потълнал в Skype searching. Само навършен, вид съм kind of a nice person, но вътрешно се чувъркам, че постоянно бъркам. Затова дай бърван, айде да се провихнем. Съзнавам, че The Fight не е адекватен никнейм, но това важи и за Eminem, Слъки, Чарли, Тюна. В крайна сметка е тръгнало пак от някаква дума. Затова не дей да му отделяш прекалено много време. Доста леме да дълбае, честа нейме, кво ти дреме. Поздрав за всички умни и красиви жени, особено тези, които произнасят мирише с и. Всички пари на света не могат да ви купат стил кифли. Оставате хилбилита стил Бритни. За чий мислите бих искал да ви притискам до себе си? Не мерси, вашите секси игри водят до стрес или STD. Стреснах ли те, подействали без пари? Лесно ли е да си с честни очи? Нощем рейса в 3 не минава, ще вземе такси или ще остава никва представа. Не съм ти лична охрана. Аз съм просто пиш с прилична заплата и лична карта с неприлична кака хищ, няма какво да нища вратата.